Добро утро от Уинкарс, в гаража съм и тръгваме. Тръгваме към този страхотен ден, защото той ще е много дълъг, много вълнуващ и в края на деня ще разберем кой ще е късметлията и кой ще е новия собственик на Мустанга. До скоро! И така, палим звяра! Как беше пътуването? Екстремално! Най-важното, ще разберем кой ще спечели жълтия Мустанг. Уинкарс подари Мустанг! И така, банда, отиваме да взимаме Мустанга. Взимаме го в момента, товарим го и тръгваме да сменяме помпата. Вече мига оранжево. И така, палим звяра. Както чувате, помпата почна да свиря. И сега се налага в събота сутрин да ходим да сменяме помпа. Добре, че има наши приятели, които ни съдействат с частите и по най-бързия начин намериха помпата в Полша и я доставиха да успеем да я сменим днес и да я закараме вече здрава, права, перфектна, с оранжеви мигачи, писта крайници, където ще се подарява. Сега тръгваме към сервиза ни, където ще сменяме водната помпа, също заедно с вас. Сега ще го разтоварваме и почваме да правим водната помпа. По-скоро да я сменяме с чисто нова. А тук има страшно много интересни коли, за които със сигурност ще ви покажа. Отделни клипове, отделни влогове ще направим, защото са много интересни. 335, S63, Camaro SS, C43, Acid Mix, CLS 550, S550, C63 и други интересни коли има тук. С удоволствие ще ви ги покажа и ще ви разкажа за тях. Как беше пътуването? Екстремално. Екстремално? Що така? Тук за обслужване и смяна на масло. А тук имаме BMW M4 с ръчна скоростна кутия. За нея също ще направим отделен клип. Тя е за пребоядисване на предна и задна броня. И имаме джет, който е докаран от Ню Йорк. Закупен за $2600 с всички разходи до България, пристигна около 10 000 лева. Ето е помпата, която пристигна и която сега ще сменяме. Така изглежда отвътре. Така, сега източваме антифриза. Какво трябва да се свали, за да стигнем до водната помпа? Всички патрубки, всичко трябва да се махне. Часът е 11. Ние към 2 тръгваме към летище Крайници. Движим се в момента към летище Крайници, което се намира до Сепарева баня. Аз се движа с легендарна M5 E60 V10. Искам да кажа, емоциите просто са уникални. Този автомобил наистина ги подарява и ги подарява на 200%. И така, на писта Крайници вече има супер много жълти човечета, жълти коли. Това означава, че вече сме тук и скоро ще подаряваме Мустанга. В момента тече подготовката на пълен ход, слагат се знамена, всички са в пълен работен процес. Имаме специален гост като Крис Риската и изобщо е много яко. Имаме и Уинкарс кабриолет, жълт Мустанг. След малко всички тези коли ще почнат да въртят гуми, ще раздаваме газ, ще има зари и изобщо ще е много силно и интересно. Затова останете до края на видеото, повярвайте ми, ще е много интересно и най-важното, ще разберем кой ще спечели жълтия Мустанг. 2 месеца се говори за това нещо, 2 месеца правим тази кампания, разказваме на всички, че ще подаряваме жълт Мустанг. Надявам се да зарадваме някой много. Здравейте, тигри! Включваме се директно от Сепарева баня. След малко този красавец ще отиде при някой тигър или някоя тигрица, така че ще видим какво се случва. Банката е тук, настроението е гарантирано, целият екип.
Часът е 6 без 10. След 2 часа ще се включим на живо и ще подарим Мустанга и ще се включим и отново с вас да ви разкажем и покажем кой ще го спечели. Две думи, събрахме се тук, за да направим едно готино събитие, мини събитие бих казал на Uincars. Събрахме се готини хора, правим готини неща, ще въртим гуми, ще палим гуми, ще даваме газ и мисля, ще има много награди, да не забравяме. Да, награди. Едната освен награда колата, ще има още допълнителни награди, ще видите след малко какво се случва тук. Така че правилният избор, знаете кой е, хората го правят със сърце. Искате ли автомобил? Вноса знаете откъде го направите. Коли от същина да Uincars, да. Но не е само това, правим го наистина, както каза Крис, със сърце и желание, затова се получават нещата и затова с удоволствие ще осъществим и вашата мечта, ще ви докараме автомобил, за който отдавна мечтаете. Най-важното, готините хора се надушват. Ако искате готино отношение, това не е реклама. Тук в момента си говорим със сърце, как хората действат и как се развиват. Ако искате позитивна енергия във вашия автомобил, точно така. Вижте хората. И 50% под пазарна цена в България. Какво друго да желаем? Uincars.bg ще осъществим вашата мечта. Така, ще се разходим малко, да ви запозная с екипа. Така, тук момчетата се занимават с грил, там се занимават с лимонади, тук се занимават с ядене, тук с пиене, тук с хапване. Ти работиш ли в Uincars? Работим. И харесва ли? Уникално. Защо? Гледай какви избирки, гледай какви драми. Ти би ли си поръчал кола от Америка? Аз съм партньор с Uincars, най-големите. Какво коментираме просто? Уникалните игри. Добре, отиваме до Пловдивската група. Защо работи в Uincars? Защото Uincars сбъдва мечти не само на клиенти, но и на служители. Добре казвам. Най-добрите. Заставам на 100% на думите на колегите. Uincars сбъдва мечти. Защо? Защото кара Мустанг кабриолет и умира от кеф. Защо работиш в Uincars? Защото няма такова нещо в България. Какво точно? Няма такава фирма, няма такъв екип, няма такова изживяване. Какво е по-различно? Най-доброто. С всичко, с хората, с всичко. Ти ли си купил кола през Uincars? Аз съм си купил кола. Верно. Момчето си докара, по-скоро докарахме му S550, автомобил, който струва в България 20 000 лева, докарахме му за 11 000 лева. Само че да ни кажете, че този автомобил беше тотал щета. Автомобила беше без никакви забележки. Не мога да кажа, че е чисто нов, защото е втора употреба. Че му смени нещо помпа или какво? Сменил съм му 3 бобини, 8 свещи и обслужване. Колко ремонт ти излезе? И ходова част 1600. 1600 лева. Автомобил, който струва в България 20+. Добре, Илич, ти защо работиш в Uincars? Защото мисля да се крие такава възможност. Затова започнах да работя, защото обичам да правя хора щастливи и да ми карам коли на значително по-ниска цена от тази, която са в България. Искаш да кажеш, че Uincars помага на хората? Разбира се. Сбъдваме им мечтите, докарваме на изгодна цена, проверени, с сервизна история, на реални километри, карали по хубави пътища. Какво друго да иска човек, нали? Не знам. Това е Uincars. Вини, ти човек, който си бил в Канада, кажи как ти е в България? България е много добре. Как ти е в компания Uincars? Още по-добре. Защо? Кое толкова ти харесва? Бивам страска в американските автомобили, а и много хора в България имат страска в тях и искам да карам любимия автомобил на правилния човек. Тоест и ти сбъдваш мечтите на хората. Точно така, това ми е главната цел. Това исках да ви покажа, хора, че наистина сбъдваме мечтите на клиентите ни. Стараем се да доставим автомобил, за който мечтаете, от който имате нужда и да е наистина на изгодна цена, да е с проверена сервизна история, да е на реални километри и всичко това се случва в Uincars. За месец и половина до 2 месеца доставяме ги автомобилите до всяка точка на България. Съдействаме с Технотест, Министерство на транспорта, абсолютно всичко автомобила да стане за регистрация пред КАТ. И так, ти като човек, който работи най-много в фирмата, защо си в Uincars? Защо е избрал Uincars? Какво ти харесва в Uincars? Или не ти харесва? Сега можеш да си кажеш. Мога, ама няма нещо, което да не ми харесва. Реално жива реклама. Целият колектив е събрани много млади момчета, които имаме ние същи възгледи за живота, всички сме нахъсани, всички искаме да постигаме повече и повече и това не се получава с всичко. Радвам се, че всички го мислят по този начин. Млад екип,
който има желание да постига невероятни неща, да доставяме над 100 коли месечно, да сбедваме мечтите на над 100 клиента месечно. Даже сигурно не мога да преброя колко клиента вече имаме за година и половина, но това означава, че вървим в правилната посока, вървим по правилния начин, стараем се и както виждате, ни се получава. Иван, що работиш в Wincars? Защото сбъдвам мечтите на хората. И ти ли сбъдваш мечтите? Всички сбъдваме мечтите, наистина. Това не е работа, това е тръпка да работиш за тази компания, да работиш за това, което правим. Реално работим за вас, защото сбъдваме вашите мечти. Просто ви казвам, че е готино при нас и затова хората ни избират, затова ни се доверяват. Благодаря ви за което. Времето е почти 6 часа, след 2 часа ще разберем кой ще спечели автомобила. Всички тук са дошли да разберат кога ще подарим Мустанга, кой ще го спечели и наистина дойдехме тук да се забавляваме. Специално за всички тигри, една уникална организация. Благодарим на целия екип на Wincars. След малко един от вас ще спечели голямата награда. Wincars подарява какво? Успех! Wincars подарява какво по-силно? Успех! Значи, имаме супер много заявки. Затова имаме около 5000 реални заявки. Пожелавам на всички успех. Много силно стискам палците да спечели някой, който наистина има нужда от този автомобил. Готови сме да видим кой ще е победителя. Генериране от 2449. Нека да видим на кой аплодисменти. Станислав Митрев. Ало, здравейте! Обаждаме се от Wincars. Разбирате ли за какво става въпрос? Вие току-що спечелихте Ford Mustang от Wincars! Дами и господа, това е просто всичко е късмет. Благодарим на всички, които участвахте сега, се опитваме да се свържем с него. човека на Viber. Ето го е! Здравей! Ти печелиш Мустанга! Ето го нашия победител! Това всичко в момента е ти печелиш този Мустанг. Искам да го покажете всички хора, гледайте колко се вълнува. Айде, дайте шум! Само секунда да кажеш нещо. Всички ли сме на живо? Гледайте за какво става въпрос. Wincars подари Мустанг! Чакаме те в понеделник в София, ако имаш възможност да ти прехвърлим Мустанга. Ще се включим пак на живо. Наистина, това е реалност. Печелиш автомобил, той е твой. Този прекрасен ден приключва. Вече е почти нощ, събираме всичко и тръгваме към София. Много благодарим на хората, които ни дадаха възможност да бъдем тук на писта Крайници. Беше прекрасно. Благодаря, че бяхте заедно с нас. Подарихме Мустанга на човека, който много го искаше, много желаеше.
Каза ни, че много вярваше, че ще го спечели. Радвам се този ден, че го прекарахме заедно с вас. Беше прекрасно. Благодаря ви. Уинкарс, обичам ви. До скоро! Добро утро от Уинкарс. Вчера подарихме Мустанга. Емоциите бяха на макс. Благодаря, че бяхте с нас. Благодаря, че изгледахте това видео до край. А днешното утро започва с една прекрасна гледка. Сепарева баня и такъв един двор пълен с коли на Уинкарс, по-скоро с 3 Мустанга. Мустанг, който вчера подарихме, 5 литра GT, 5 литра GT, страхотни машинки, които също подаряват емоции. Благодаря ви, че бяхте с нас. До нови срещи. Уинкарс. Напред към мечтите. Благодаря ви. Добро утро от Уинкарс. Утрото започва с бутилка шампанско в ръката и пълна кола с балони, жълти, черни, цвета на Уинкарс. Това означава, че отиваме да подаряваме жълтия Мустанг. До няколко минути идва момчето в София, пристига на паркинга ни, където се намира Мустанга и ще му го връчим. Включваме се след малко. Подарихме Мустанга. Станислав е тук, Мустанга вече се подарява. Кажи нещо. Нямам думи просто. Това вебче вече е негово. Ще се вози до морето, както искахме. Млад, енергичен, това ще му е първа кола. Отваряме шампанското и официално подаряваме Мустанга на Станислав. Уинкарс подари Мустанг! Вие вярвате ли? Аз не. Пожелаваме на момчето успех, здраве, безаварийно, да се радва на колата и само удоволствие да му днася. Усмивки, радост, да се води с приятелката. Между другото, той ни спомена, че един ден преди да пуснем клипа с Виктория Капитонова, където тя говори за почивката в Гърция, той си е представил да ходи с приятелката в Гърция с нашия Мустанг. И ето, когато искаш нещо много силно, то идва и се осъществява. Твърде нереално звучи. Нереално е, но е факт. Той ми каза в понеделник отиваме в София. Аз защо? Спечелих Мустанга. И аз се бих не мога да върна на хората рейска. Там Месец предварително и казвам, сега гледай, ще го спечеля. Ти си вярвал до последно. Казва майка да ви не беше казал, а майка сега да я спечеля. Тя обича много това. не мога да реагирам, аз се разтреперих сега, аз съм го спечелил. Отивам под климатика, не мога да се охладя една топа на емоция ме. Аз не се намерих не съм спал вече втори ден от кеф. Аз, ако бях спечелил, аз просто не знам какви щяха да ми бъдат емоции. Аз го подарих и е така треперях целия и представи си какво е било на теб. Даже не мога да си представя по-скоро. Теб как ти става? Свънна ми, нали, какво стана тогава точно? Какво беше? Кога ми свънна? То аз ти свънна да те питам, защото той ми каза, че го е спечелил. И аз първоначално, нали, не повярвах. И се оказа, нали, че го е спечелил наистина. От мене никой не ми повярваше, обаче аз знаех и си записах, нали? Човек направо. Аз почвам да търся къде е лайфа, не мога да намеря и TikTok, YouTube, Instagram. Накрая във Facebook ми излезе 50 минути лайф, аз почвам да търся минута по минута. Та накрая в 5 минути успях един скрин рекорд да той си беше скрин рекорд на лайфа. Да. И аз тогава го видях. Даже и там, където показвате моя Viber, нали, защото той покани мене в групата, пък аз по принцип вас не знам от преди това, обаче бях само в Пловдивската група. Даже съм пускал запитвания за един суманка. Говорих с телефона с вас представител. Нали, много яко беше. Другия въпрос е, че не мога да поръчам за момента. Аз даже лайф преди да почне, един час преди това, даже бях писал на самата страница. Защото сега най-дългия час, дето ще изчакам. Ще го покажем на скриншот. Единственият човек, който написа на видеото, което пуснахме преди лайва, че дали сте готови или тръгваме към писта крайници. И той написа по това видео, това ще е най-дългоочаквания час в живота ми или нещо от този сорт. И слага логенче. Реално, аз не повярвах даже, че ти си го написал това. После ми показал приятелката, нали, че ти си писал. Аз викам, това не е възможно. Наистина се едно изглеждаше нагласено си. Толкова си го чакал. Да, дали е нагласено, дали се познавахме отпреди. Напълно е нагласено. Всичко е нагласено. Това беше уникално съвпадение. Много се радвам, че стана така. Как реагира приятел? Не ми повярва и тя. Да никой не вярва. Никой не ми повярва, аз съм, че имах тук. Аз от работа отивам на неговата работа в Царево. Там почват да минават някакви хора, идват на него, но вярно ли е сега, как ще е вярно?
С прилитане. Звънят ти постоянно. Аз не мога да стана на едно място, се чудя сега. Всеки ме пита и аз. Да. Можеш, не. Как отреагира майка ви? Зарадва се. Тя се зарадва повече. Тя ще зарадват като присихна колата там. Да. Преживяването е уникално, особено като бяхме на пистата. Ти вдигаш и ти вдигна цялата емоция. Аз до последно се притеснявах как ще е, кой ще го спечели. Аз много се притесних, като не успях да дигна. Не знам какво стана. И сега викаш ще избера друг, нали? Абсурд. И нали, защото аз в лайф почнах да спамя. Че съм, нали, това. Аз не можех да гледам, аз нали съм от другата страна. Не гледат моите реакции, не гледат какво пишат. Но уникално беше. Може да погледнете, в момента разтоварваме един автобус, втори автобус, Винкарт продължава да работи. Само положителни и страхотни емоции.